Властите в Гърция обявиха, че са разположили още граничари, които да затворят вратата за мигранти, които нямат право да останат. Това е най-новият признак за втвърдяващата се позиция срещу търсещите обежище след нов скок в броя на пристигащите в Гърция. Гръцкият премьер Кериако Смицотаки заяви пред парламента, че е одобрил наемането на 400 граничари на сухопътната граница на Гърция с Турция и още 800 граничари на нейните острови. Гърция също ще модернизира морските си патрулни операции, добави той. В сряда, избраното през юли, консервативно правителство обяви планове да закрие пренаселените беженски лагери на островите и да ги замени с по-ограничителни центрове за задържане. Добре дошли в Гърция са само унези, които изберем. Унези, които не са добре дошли, ще бъдат върнати на стоямицо цотаки с допълвайки. Ние ще затворим за постоянно вратата за нелегалните трафиканти на хора, за унези, които искат да влязат, въпреки че нямат право на убежище. Припомняме, че Гърция беше основният вход към Европейския съюз за повече от 1 милион души през 2015 и 2016 година. Пристигащите мигранти и беженци от съседна Турция отново нараснаха, а повече от 37 хиляди души са натъпкани в съоръжения на острови, които работят далеч над техния капацитет. Гръцкото правителство иска да премести до 20 хиляди души в континенталната част на страната до края на тази година.